Те велики са, мисля, че са в главе властта в техните ръце. На върха са те, в душите им, разбъркано тесте в главите им. Тъмни кръгове, нова сфера, земята е приела. Поставя си началото на нова ера. 21 вековно поколение, демонично сътворение, следва продължение. Сърцата им ги няма, душите им са плават, тях спомен не остава, с тях доброто се забравя, уста си заминава. Демонични същества обитават днес света, грозни празни тела, живеещи в апатия, заблуда и лъжа, криещи зад маски. Само личността и чувствата потъпкали дълбоко в кълта, нямащи смелостта да пролеят и сълза. Страхът тече в вените, тъжни са лицата, пулсиращи сърцата, започва се войната. Малко са добрите, но проливат си кръвта, и с доверието и честността водят трудната борба. И само те знаят какво е самота, и само те знаят какво е доброта. Грозни картини, липсва красота, абсолютна анархия, това представлява днес света. Не може да ми схванеш мисълта, не се опитвай, аз говоря си така. Не съм най-добра и далеч съм от върха, но не искам да мълча. Желая да крещя, светя като луна, сияйна в нощта. Вървя сама по мръсната земя, заравям пръсти в пръста. Усещам болка, зная близо е смъртта, но знам след нея ще се преродя и като птица аз ще полетя.